Госпожо Нинова, обсъдихте ли съдбата на третия мандат при президента? Нямаме новина. Чухте го и в началото и отново ще го потвърдя и сега. Да, в затворната част говорихме за възможности в рамките на този парламент, с други мандати, с друго мнозинство. Още веднъж и пред вас, и пред него, пред президента потвърдих, че ние в такъв вариант няма да участваме. Ясни и категорични сме, този парламент, това мнозинство е изчерпано. Нещата могат да се променят за добро за България само през предсрочни избори. Директно му казахте, че не искате да ви връчва третия мандат и този път да бъдете негов избор. Не, не ни е питал директно и не сме отговаряли директно. Това, което чухте в публичната част, стана и в закрит. Не е имало, ако ви го връча, какво ще направите. И то е ясно, след като още в началото заявихме, че няма смисъл от тези упражнения, че по-добре да си ходи на избори, мисля, че президента разбра. Чувствате ли, че ще отидем на тези избори, госпожа Нинова, или по-скоро партньорите все пак ще намерят път към себе си? Мисля, че отиваме на предсрочни избори. Защо? В много висока степен. Защо? Защото не могат да се разберат как да си поделят държавата. А вие откъде знаете, че не могат да се разберат? В момента има преговори, договарят се. Изнесе, че Костадинов, че Бойко се е договорил за негов главен прокурор, а пък другите за техни министри. Наблюдавахме вчера консултациите. Разбрахме, че ГЕРБ искат още време. Не видяхме увереност в ПП и ДБ да се разбрали по някои от въпросите, така че смятаме, анализирайки тези индиректни сигнали, че няма да стигне до разбирателство. Господин Нинова, колко е ключово за вас, че ги нямаше тук? Асен Василев, Борисов и Пеевски вчерашния ден? Вероятно е сигнал към президента. Някакъв. Сигнал за какво? Питайте ги, не знам, но... Тъй като консултациите са при президента, президентът е домакин, за да не дойдат, това е сигнал към него. Вашата прогноза, колко партии ще влезат в следващия 50-ти парламент, ако има О, не. Не правим прогнози. Ще участваме, готвим се за избори. Във всеки случай ще имаме европейски. Ако се идва в едно, готвим се и за другото, така че не правим прогнози. Ако се стигне до предсрочни избори и поканят БСП на преговори, бихте ли отишли? На предсрочни избори, на преговори. Бихте ли уточнили въпроса? До предсрочни избори ще участваме и ще влезем в парламента. Темата обаче, кое е по-добре да се разберат в Народното събрание или отново да тласнем България в поредни многобройни избори? Защото може би до такива ще се стигне. Ние мислим, че е по-добре да има избори. Защото още 9 месеца България да бъде подложена на това изпитание, само да се разпределят постове, да се овладява държавата, да се овладява съдебната система, да се препира Борисов, да се избелва мафията, да се връща модела на управление. Представете си всички регулатори, които са над 20. И всеки ден да гледате и народа да гледа тези караници и скандали, кой къде да се намести във властта и как да се упражнява властта. Вие в последните месеци чухте ли някакъв конструктивен разговор и решение най-вече? За здраве, за образование, за доходи. Не. Всичко е само овладяване на властта и избелване на мафията. Ами защо е на България още 9 месеца това? Съвсем да ги легитимираме, да ги сложим на върха на държавата, на всички постове в съдебна система и в изпълнителна власт. На къде отива страната? Светята към вас нищо ли не означават? Какво имате предвид? Парламент. Кавалерски жест на 8 март. Сам. Ако трябва да се зависи от вас, кога според вас трябва да бъде връчен от президента първия мандат? Трябва да се бърза. Когато си прецени президента, не даваме съвети. Благодаря. Благодаря.